Ахуй, приятели! Ахуй, ахуй, ахуй! Аз съм Дидори и ове риба. А каква е тази стена пред нас, бе? Сега забелязах. Или тя сигурно има от корен много време има тая. Кое е стена, бе? Да, бе, той, какво е той там отсреща? Порна стена да не падне порна, земята. Да, ма преди май нямаш. Кой си ти, бе? А, Хеван Бу. Какво става, Хеване? Какво правим? О, Пъфърфиш! Ако си голям мъж и заша. Не съм голям. Чакай. Не знаеш, че аз обожавам така да, риба. Да. А, не. Не, си опиташ. Да. Приятели, сигурно се чуете защо господин Хеван е в до мене и подскача. Ловим риба. Събрали се да ловим риба. И да, нали знаете, че той ме изпълнява желание. Така че, който първи фани... Защо? Как защо, ей? Еми то беше преди 2 месеца обезпокоен. Няма значение. Няма значение. Бета си е бет, такова е. Баса си е бас. И нашия бет е, който фани първи книга с репер или книга с water walking, да я даде на мен. В смисъл, ако той фани да я даде на мен. Нали бе? Това ли беше бет? Това ли беше бет? Не! А, добре. Сега. Нали ти си известен като брадва мен? В смисъл, остър тия брадвата, колиш ги много да. С нея. Наточил ли си я? Не, ще наточа. Какво трябва да правя да бие ли? Не, не. Абе, не ми вземай рибата, бе. Вече има 3. Ами, човек, кой ти кажа? Нали знаеш, че сме кой? Коя дата сме? 18, 19 или сме 18 декември? Ами сега не издавай датата, зад коли сме, дата не се казва. Ами то, откъде дадеш, е, добре, няма значение коя дата. Коледа наближава, брат. Коледа наближава. А, за Коледа, нали знаеш, случай, що се казва ще... Коледа на български? Кво се прави на Коледа? Не, да кажем, че не знам какво се прави. А, не знаеш. Убийство. Еми, последваме тога. Идвай. Оле, сега ще видиш какво ще правиш. Трябва ли да се притеснявам? Не, трябва да държиш брадата в ръката само. Окей. Okay. И да. И ще трябва, между другото, едно нещо, ама сега ще го дам. Така че последвам, ако обичаш моето момче. И не искам да чувам възражения, последния понеже... Последния път някой като ми каза последвай, ама не свърши зле. Много добре. Не свърши зле, свърши добре, така ли? Добра. Така, както знаеш на Коледа, приятелю, се колят прасетата. Следователно, както знаете, Минчо Празников от първи епизод съм го заклещил тук и съм го наименувал. Убиец! Масово убийство, няма да участва в масово убийство. Не, няма да не участваш. Идвай така. Трябва да има месо за Коледа, така че... Стана ми лошо. Така че... Идея, стана ти лошо. Стана ми лошо. Временен мост, както знаеш, аз съм добър на мостовете. Така че, приятелю, ще ти трябва ето това. Ой, как се вижда? Змей, ако обичаш уздата, защото няма да го колим тук прасето. Ще колим Минчо. Колим... О, да. Ти си чудовище. Ти го създаде, ти го роди, ти го... Със сигурност ще го заколим. Май сега не те убий нещо. Идвай го вземай. Ама искам да знам наточена ли тя брадата, защото не искам да го мъчим. Искам да го заколим всичко и... Всичко е точно, е, моите брати винаги са точни. Почнахме сървъра юли месец и... Нали юли бе? Държи го, че бяга, виж, той знае какво... Бяга, фани го! Фани го! Ей, фани го, а така. И да, нали знаеш, 6 месеца го огояваме вече, така че... Последното му ядене. Ном. Ай, следвам, а сега да видиш къде ще го таковаме. Гледай, Минчо, виж го как гледа. Как гледа? Кръвогледо. Ай, Минчо. Гъци. Стига ти, че го убиш, ми му се и подиграеш. Ари всички ти... Абе, не бе, той за добро благо е. На Коледа това се прави. Не знаеш ли? Коледа са коля по трасето. Ти ли ще го колиш? Не, ти ще го колиш. Как? Ами, с брадата си как? Нали затова си тук? Отказвам. Няма, отказвам. Виж, той ме прегръща. Айде, Минчо, айде, Геване, давайте, че ще се стъмне сега и някой крипър ще свърши работата вместо тебе. А, така, да. А, не мога гледайте, че изглеждам къде до Коледа аз? Чайте, че тия крилца не ми се вижда шапчетата. Тук ще развали Коледа. Не, бе, как съм ме развалил? Та Коледа на българския се казва Коледа, понеже се коли прасето на Коледа. Ама да не се коли Минчо, виж Минчо какъв е. Еми, Минчо е нашето прасе, което е огоявано от началото на спауна, съм го сложил там с цел на Коледа да го виж, заколим. Виж, небето плаче чак. Всичко плаче, не плаче, то за добра кауза е Минчо тук. Така че, айде Минчо, айде. Но да, хора, преди да свършим този хюменен
хуманен, такъв добър факт. Okay, с който... Човечен. Човечен, да. Търсих думата. Човечен факт. Минчо ще бъде разплоден със своята жена Минка Празникова. Това е Минчо Празников, също Минка Празникова. Ще бъде разплоден. Първият да може... и последен път. Първият му последен път. Да, вкарай го, ако обичаш тук. Да може, да може, нали, за до година да имаме поколение, което да... Айде бе, Минчо. Айде бе, Минчо. Той не иска горкия. Не, не държиш морков в ръката. Не бе, ще ти е хубаво, Минчо. Еми, Минчо, заповядай. Да. Добре, не ги гледай. Не ги гледай, не ги гледай. Но не му дай малко... Да, дах му. Малко романтика да има, хора. Да, да, имаш ли случайно Unreal в теб? Не, ти имаш. Не знам, не знам. Така да, не знам дали имаш. Нямам Unreal в мен. Как нямаш, бе? Unreal остана там, където го ползвах. Хора, ще се върнем. Ще се върнем след 2, 3, 1. Пиу! Да, ето го Unreal, приятели. Появи се магически в моята ръка. Господ където... Бог го даде. Да, вали дъжд, мъжд. Така, сега. Тук ще трябва да направим следното. Минчо. Опс, на български е Минчо. Минчо Минчов Празников. Младши. Джуниор. Да, на български в скобички младши. Понеже я съзнае, нали? Да, да. Младши. Виж колко е стих. Не ми стига с една буква. Чакай, ще го направя младши. Значи, ако има правописна грешка, съм Минчо Минчо Минчов Празников. Виж колко е щастлив. Младши, къде е малкия? Чакай! Чакай, къде си? Изкарай го на някъде да не гледа такива. Да, сега, сега, сега той е. Ела малки, ела малък. Ела така, колко е кова има. Защо в скоби до младши се пише в кавички? Моля? Младши се пише в кавички. Е, в скоби същата работа, няма да че... Добре. В смисъл, че малкият. Аз ще наточа бърдвата. А, имаш ли... О, аз имам фенс, супер. Така, сега ти ще стоиш тук, чай да му направя преграда, да не види какво ще му се случи на... Взлеле, мале, случи това. А, така, да не гледа. Ще трябва на жена му да направим също обаче. Ами, тя... Добре. Е, тук един блок може да сложиш. И мисля да построим сега тук касапницата, викам аз. Еми, давай, пиши. Имаш, имаш някакво дърво, не дадеш? О, мерси. Всяко дърво имам, ето. Сега... Искам да участвам в това. Е, да, ти ще, ти ще го заколиш, не се притесняй. Ще го заколиш. Аз ще го... А, чай, как се правиш и фенс, бе? Оп, оп, оп. Това е първата стъпка към масовия убиец. Нали? Това ме с пръстета. А, така, врата на обратно, значи беше фенс. Добре, те защо всеки пач ги разменят, кой как се строя човек? Защото не знам. Така. Така, колко фенс имам? 15. Сега. Ще направим следното. И после така. Ще трябва да го качим на този пиедестал някак си. Така. Ще вържа Минка да ни бяга. Може Трин да, да го спасява. Да, може. Ама те стълби сега ще ми трябват. Ще трябва да сложим друго тук. Друга преграда. Той е дъж. Всичко плаче за Минчо, но той е с добра кауза. С добра кауза ще е, приятели. Не се притеснявайте, всичко е наред. Неговото дело ще продължи. За до година. Така. Никога няма да бъде забравен. Never forget Минчо. Never forget Минчо. Аха, така. Мисля, че касапницата е готова. Момент тук да заградим. Опа. Минка да ни гледа горката тя. Какво ще се случи? Чупи го от това гадно тук. Оп, а така. Ето така, вече няма мой да гледа какво се случва. Ами, приятелю мой, Хеван, друг път да не губиш бетове, така че в тебе трябва да имаш юзда, между другото. Mm-hmm. И може да вземеш Минчо Празников, да го закараш горе и тъжна музичка, стил, весела музичка. Как беше една погребалната музика? Ми не се зареждам, брат. Минчо, беше неприятно, приятелю, 6 месеца стоиш на спаун. Сега ще съдам кошмари заради и твоето време дойде. Надявам се да бъдеш запомнен от нашите зрители и малкия. Той ни гледа с гъпе. Как гледа, виж го! Приятелю, дойде и твоя ред. За благо дело е, за благо дело. Коледа, приятел, не се, не се. Искам бързо, с един удар, да не усети нищо.
Наточи ли аз да видя шапня с петли е първо? Брадвата. Шапня с... Супер е брадвата. Ако не е достатъчно остра, ако не умре от един удар, просто не знам ако го мъчиш. А, не, не, скочи, скочи! Върни го горе! А, така. Давай! Давай! Заколи го! Готов ли си? Готов съм! Инчо! Давай! Амен, удари ме. Йес, един удар, добре. Еми, това ще е... да поплачем за неговата скръп. Време да пируваме, виж и Лида му остана, чак. Ооо, Лида, Лида го взе. Ооо, трипър жоки. Ооо, добре, добре, еми ще има да хапнем, значи да си знаеш подаръка за Коледа, какво ще е. Пържова от Минчо, сега ти казвам да си го знаеш. Знам, че трябва да е таен, но... Но да. Добре, коледари бяхме, мисля, че сега е време да заведем младшия. Едва не ти е свършал работата още. Оп, оп. Не ти е свършал работата още, приятелю мой. Къде ми е Лида? Е, е тук има Лид. Едва да вземем младши да го върнем обратно. Вече, младши? Няма да си нищо не видя, нали? Да. Със сигурност съм сигурен, че е син на баща си, понеже виж очите му са също така кривогледи. Да. Така че... Ха. Ами, да, станал на сланина и на паржоли. И за на буркане ще има всичките прасета на мезета, нали знаете? Имаме си спец по сланината, тъй че няма да. Проблем. У, забравих това, чакай, ще не трябва на вила. Кой, да, кой е спеца ни по сланина? Е как кой? Господин Ламбургини, дето казва. Да, точно, точно. Ламбургинито сланина. Да, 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 точно той. Значи ще кръстената паржова сланина и ще я дадем на господина. Да. Ви няма да му казвате какви им са подаръците за Коледа, де? Защото сега не. Той епизод, да. Не, нали? Witness, няма, няма. Не. И не, не, не. Да не ги спамите, какви ще им са подаръци. Трябва да е изненада. Не, не, не. Значи, като кажеш на някой не дей спами и се едно съм му казал, напиши на абсолютно абе, всеки. Това беше целта ми да разбариш магията. Давай, идвай. Качи го горе, карай го вътре в клетката за до година, една година. Той, той ще има... Добре. Побутни го лекичко, че не мога бутам. Да мръдам. Бутам. Айде, до година и хевана. И хевана. Хеване, трябва да беше. Чакай. До година. Опа, щупих с грешта такова. Сигурно, сега ще избягам. Ще ма караш да коря прасета, а? Убиец! Ами, това беше, приятелю мой. Благодаря ти страшно много. Аз сега ще отида да подготвя подаръците на всеки един. Ако не сте видяли хора... О, ела с мен, ела се разкарай малко, така е спълна. Ако не сте забелязали хора... Имаме алха, вече на спална и сега аз ще подготвя. Ще подготвя. Както така? Ще подготвя! Подаръците за всеки един за Коледа. Не знам дали ще има друг епизод преди Коледа, хора, но... Ти подготвя ли подаръците, бе? Не. Ко чакаш? Не мога да разбера защо Пресли е сложил съндъците с подаръците не по телхата, ами там. Според тебе, някаква идея? Според мене той е убиец на Коледния дух. Да, трябва да по телхата има, виж, някакви тикви. Що има тикви? Щото няма честове. Да. Аз да викам да си направим ли отдолу честове или да използваме тея тук? Ими, може да си направим, имаш дърво. Ама, и да ги поставим по телхата ли? Ами, аз ще да имам направим едно добро дело, поне едно. Ами, 8 честа имам само. Ими, 8. Добре. Добре. В смисъл, поне до елхата да бяха, ама те там много далече. Или той... В смисъл, ако поставим тук, може ли да се отваря? Без ядове. Да, толкова. Ще не трябва още 8 честа, обаче, приятелю. Ще... Ако измислим, бе, дървета има навсякъде. 3. Е така, къде, къде е по-добре? 4. И те като, сега като сменят, нали всяка година сменят това? Скиновите на честовите в Коледни. А като ги сменят, че изглеждат мега яко отдолу. А кой е строи тая лха точно? Ни аз, Пресли, Готика. Тепта нямаше. Бях много заед, какво да направя. Добре, аз сега ще ти казвам чао и другия следващия бет ще е скоро с тебе. Ще имаш реванш. Без убийство на прасет. Е, не се знае, ако загубиш пак, да. Аз сега ще отида да подготвя подаръците на хората, защото няма начин, трябва да правим подаръците. И да, ще трябва да направим още 8 съндъка да поставим отдолу. За да има за всеки подарък. Ще поставим всичко, което е точно.
Благодаря много, че заколи прасето. Беше много, много... Аз не благодаря. Е, ти си, ти си брадва мен, ти си бучера ни на това. И много добре го заколи, аз видях с един удар. Цак! Глата му падна. Прасето нищо не усети. В смисъл. Вярно си, поне да беше в тежки мъки. Мислимо, ако беше с два удара, просто... Просто, да. Не съм професионал, все пак. Чао, Хеван! И хора, вече сме самички. Надявам се да не скърбите много за Минчо, но поколението му ще бъде запомнено. Минчо младши е там, така че всичко е наред. Пък и това е кръговата на живота. Пък както знаете, Минчо прасето беше виновен за пранка. Той направи пранка на Хеван. Не знам дали знаете, но имаше един епизод, дето Хеван цялото му дърво беше в Недърлак. И отдолу пише, че го направил Минчо ми, което означава, че е прасето, което се казва Минчо. И да иска да ви покажа, че в един стрим направиха и това. И все още стои така, което е много яко. И от друга страна има толкова и отпреде. Пиратски хеликоптер. И сега имам вече 12 паржоли и една сурова. Това са от прасето Минчо, се едно всичките. Знам, че само 3 са паднаха, но не пречи. И искам наистина да не казвате на никой от пакта какъв е подарък от мен, защото аз реших да покажа какъв е смисъл да го заснема. Като поставям подаръците. Подаръци ще има за всички от сърце. За новата година. Чай, копирайт, копирайт! Знам, че пее много хубаво и ще ма копирайтът най-вероятно. А пък суровата е за вената специално. Ха-ха! Ха-ха! Или може би не трябваше да казвам какъв ще ми е подаръка, но вече е твърде късно, хора. Твърде късно е и няма връщане назад. Пък и такъв е подаръка. Какво да направим сега? Месо, компоти и за до година. Не е ми за зимата да има да хапват. Все пак Коледа е. На Коледа трябва да се еде постно, но... Не, на бъдни вечер се еде постно, а на Коледа се еде вече месо. Колкото искате с и. Мисо. Защото мисо е хубава дума, а то са кошки път тук мисо. Направи на ударен. Умри. Умри. Така. Сега. Ние с Хеван се потрудихме и написахме всички имена на хората от пакта. Има няколко екстра съндъка, е така за бонус. За окраса. Скоро когато направят сървъра да е... В смисъл ще трябва да има апдейт върху скиновете на тези, като всяка година да са... Те вече би трябвало да има, между другото. Забавят се. Да станат коледни подаръци. И така, сега къде ме е вила, да почнем да прекръстваме. Първо, това ще се казва Сланина. Опа, защо на английски? Аре, де! Сланина. От Дидо. Така, Сланина от Дидо. Така. Това е от прасето Минчо всичките. Пържола. Ако направя така... И ще трябва да... Това мога да го прекръстя пак. А, мога. Супер. Сланина от Минчо. От прасето Минчо. Е, не мое цялото. Хм. Да, това че е от мене. Така, пържола от Дидо. Не, ух, не, чай, не е от моя... От Минчо, от Дидо. Не знам дали ще разберат референцията, но няма значение. Пържола. Така. Хоп. Сланина от Минчо, пържола. Само сланината единствено ще получи вената. Заповядай, вена. Това е моят подарък от мен за теб, брат. Така, следващия подарък. Никча. Толкова ти стига една пържола от Минчо, момче. Готик, на тебе една пържола за Коледа. Беден съм аз, беден пират. Тая година... Ух! Тая година... Тая година пиратството беше много слабо и не успях да стана богат, следователно това са единствените подаръци, които мога да отделя за вас, приятели мои. Ей, стигах съм го правил това да го фърлям. Така, кой си? Shadow Hex. Заповядай, брат, една пържола от Минчо от Дидо. Steinway. Ето ти Steinway. Знака Production. Знака Production и той получава пържола. Ети от Трит! Пържола за тебе, брат. Лирик! И за тебе пържова моето момче. Кой остана? Хеван Бу, касапина на сървъра, който заколи свинята Минчо. Как можа, бе, Хеване, как можа. И за себе си да ще остана пържова. От мен, за мен. Хубаво е да си правите подаръци за себе си, хора. Хубаво е да си правите подаръци за себе си. Оп! Оп! И какво да правим в останалите няколко минути от епизода? Мисля да обиколим. Да обиколим. Да, както казахте, не дейте им казвайте какви са им подаръците, понеже ако те гледат клипа, ще разберат, но вие не им казвайте, хора. Не им казвайте. Какъв е подаръка. Оставащи няколко минути от епизода, няма да строим днеска достатъчно. Уу, може да отида да
оправя касапницата там да я махна и да освободя жената на Минчо на свобода, защото тя вече свърши нещата, които трябваше да свърши. Разподихме я, всичко беше наред. Така. И нямам обаче Ender Pearl, което е неприятно. Искам да разгледам спална какво има и това ще е за края на епизода. В днескашния пакт. Пакт. Така. Аха. Къде отиваме тук? Тук има някакво нещо интересно. Това е на... Това, на Фездето. Winter is coming. Ай, стига, сериозно да се готов ли се за люти зими. Разбира се. Кой има така? Стренд 2. Стренд 2 е добре. Няма проблем. Защо има такъв манячест камък, наречен Endstone. Е, днеска говоря много хубава хора, една така deep, deep voice. Мхм. Добре, от тяхата на обратно. Не, там нямаше нищо. Там има... Това май... Сега сигурно ще ми се смети, ама някои неща ми изглеждат нови. Например, е това нещо зеленото за първи път го виждам. Това Никича ли го строи това? Ако не е Никича, пък на, той обича такива фетишистични неща да строи. Сега да видим какво е. Някои от сървъра от новите, особено които влязаха преди 1-2 месеца, сигурно не знаят за Минчо свинята, че аз в началото съм е затворил там и такива работи, но ще научат историята, евентуално някой ден. Това е яко е, не знам кой го строи, но браво. Изглежда добре, да няма се да не спомня нещо. Ако спомня нещо, се правите на ударен, че не сте го видели от мен, за да не, за да си нямам проблеми аз. Mm-hmm. А може да отидем да разгледам къщичките, кой как ги е завършил. Аз така и не завърших моята къщичка, знам, че има оценяване. Така че... то вече свърши оценяването, така че щях да агитирам да гласувате за мен, но да. Явно имах някакви там 100 гласа за мене, което е окей. При положение, че моята къщичка не е завършена, аз не знаех да е, че срок е имало и такива неща, но няма проблеми. Екон, екон. Rainbow Glasses. Трябва да оправя стъклото на Минчо. Там. Дидовата парти къща. Това е моята къщичка. Вторият етаж е празен. Първият етаж е... Мазето е почти празно и то. Тенис на маста, горе да остава. Тук други къщички. Знам, че на Нели TBG май на първо място. Чайте да намерим нейната къщичка да разгледаме и това ще е за края на епизода. Днескашният епизод беше така един по-забавен, мисля. Рип свинята Минчо. Така че риперино. Сега най-вероятно и така ще се казва епизода. Както казах в началото, нито една истинска свиня не беше наранена в този клип. Но, anyway, къде е на госпожицата къщата? Коя от всичките? Аз не мога да ги помня кой е на кой е. Doom Calibur. Това какво е? Краси. Краси има къща. Че тя как ще се построи къща? What? Sup? What? Окей. Търси на другото момиче къща. Къде? Ето е Trip Trap Door Residence. Айде да му видим новата къща. Бре. Интересно, тук диванчета, килимчета, мазенце. Мазенцето има... Идея с някаква. Това е като кушетка легло. Това тук е нещо като гардероб най-вероятно. Това на кенеф ми мяза с вана. Не знам дали е кенеф, може и да не е кенеф. I don't even know. Какво е това, но окей. Тук има гардеробна. Втория етаж какво има? А, вторият етаж е почти празен. Maybe, maybe not. Финери някакви. Окей. Това майсилиум ли е отгоре? Хайде да не взема да го щупя, че ще има проблеми. Home, sweet home. XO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 
Готика, готика не се е банала къщата. Това е... Не е ли The Bulgarian Girl? Така, виждаме, че има нещо тук. И нещо тук. Това е честче. Това мяза като нещо като гримьорна. Не съм сигурен или като съблекалня. А, това е кухня. Кухня. Уу! Ние казвай, че се отхапах от кейка и отхапах си от кейка и много вкусен. Не ли много хубаво готви? Вкусно беше. И хора, да, тя май няма други етажи. Или може би има един подземен етаж. Би трябвало да има подземен етаж. О, да, ето го. Да видим и този етаж. Ха. Добре, харесваме.
У, голямо легло, тройно. Кой ще правиш на той легло, не ли? Да не е нещо. Ще правиш нещо на той легло, най-вероятно. Ще спиш, кога правиш. Така, готина крипа картинка. И тук ти е където спиш домашни най-вероятно. И да, хора, това всичко за този епизод. Още един път, за трети път казвам, нито едно парсе не беше наранено в този нито едно реално парсе не беше наранено в този епизод. Надявам се да ви харесва, да ви е било забавно. Аз бях Юрий и до следващия епизод. Ахуй!